използвайте моя Supporter Creator код LEGFORD, изпратете снимка да се похвалите какво сте си взели и да ви благодаря лично. Приятно гледане! Здравейте, мен си тук Крезиар и днеска ще бъде по-специфично видео, мисля, че даже по-забавно. Ще разглеждаме мемета. Или мимс, като ви решите да си го кажете, мемесета. Но по-специфичното е, че ще бъдат на темата Крезиар, така че нека директно започнем. Хората са ми ги пратили по Дискорд. Първите мемета или мимс са на Dark Z. И ето първото. Искаш ли да ти пусна видео на Крезиар? Гледам само хора от пакт. Как смееш! Сега всеки има право да гледа каквото си иска. Макар че аз правя доста готини видеа. То следващото меме, My Heart, сърцето ми, когато започнем меме батъл, когато знам, че меметата ми са зле, или когато Крезиар качи нов клип. Добре, не значи така ти въздействам. Така, това е Иванчо, той гледа Крезиар, той се абонирал за Крезиар и харесва всички клипове. Бъдете като него. Ето, Иванчо е умен човек. След това имаме Крезиар makes so good content. Change my mind. Еми, всеки има право на мнение, естествено, но аз не съм. Смятам, че като за малък канал правя доста готини и свежи видеа, разнообразно съдържание, не спаме само Fortnite или Minecraft. Продължаваме нататък. Така, имаме класиката жанра, Крезиар, който гледа към Fortnite и другите игри ме гледат пренебрежително, така възмутително, пардон. Макар че спорен въпрос, по-скоро бих разменил от други игри да бъдат отпред, а Fortnite отзади, ама сега, айде какво се прави, Fortnite все пак се гледа. Крезиар, когато пусне ново Fortnite видео, добре. Altertit, никой не мога да произнеса неговото име на преса, не знам. Altertit е по-добър от Крезиар. не знам, не му следа много клиповете, знам, че качва доста лига и Minecraft, така че това не са мои игри. 9 годишните, когато клип на Крезиар не е Fortnite и Fortnite клип на Крезиар. Бебе, знам, че моите Fortnite клипчета са доста готини, но все пак дайте шанси на другите ми клипове. Така, Крезиар е качил нов клип, но не на Fortnite. Добре. Така, следващите мемета са на Nick2007MG. Така, когато Крезиар ме покани да игра с него. Следващата мемета са на HypeGamerBG. Крезиар тъп и Батман го заследява и каза ти си тъп. А така е, съм номер едно. Така имаме следващото. Крезиар велик. Крезиар не струва. Какво каза? А, нищо. Крезиар и PewDiePie. Ех, ако имах такива устни, муцка. Когато някой каже, че Крезиар не е готин. Не да е слошо. Когато Крезиар го види тълпа от фенове. Между другото, според мен така ще реагирам, ако не се направя фен среща и дойдете примерно 200 човека. Така, следващото меме. Имам новина, Крезиар е качил ново видео. Добре. Геймерите гледат Крезиар вместо конкуренцията. Точно така, знаете какво да гледате. PewDiePie и Крезиар изискан. Добре. Следващите мемета са на Strang. Когато някой попита Крезиар дали иска Fortnite. По-скоро аз така реагирам, като нон-стоп ме спамите в Fortnite, айде да играем. Кажи нещо, Крезиар е тъп. А, не мащо тук е, пъча. Добре, Хомър Симпсон сваля каквата пела, Крезиар е велик. Окей. О, какво сладко човече. Когато Крезиар гледа на някой женски скин от Fortnite. Аха, какво гледам? Добре. Между другото, началото мисля, че това е част от картинката, но това било, нали, синоним за... за готина добара. Така, в училище подават си бележка, Крезиар е най-великият. Нещо гледа така сърдито, той си е истина. Я, събрание. Кой е най-великият ютубър на света? Крезиар, Крезиар, PewDiePie. Що е, PewDiePie е готин. Преди доста го гледах, но... като почна да прави само коментари и почти никакъв геймплей, вече малко ми е писна. Що е тъжен този човек? Крезиар спря да снима. Ооо. Добре, сега нямам планове да спирам да снимам, но все пак, надявам се да не ви влия така, ако спра да снимам някой път. Пингвин, Крезиар е по-добър от The Clashers. Забавна история от всички такива птици, обичам да, именно пингвините, така че добре си оцелял. Кога Крезиар ще качи нов клип? Не знам, искам да спя. И след 5 минути...
Така, Crazy VR, Fortnite или Overwatch? Да, понякога така съм се чудил, особено в началото, когато правих и Fortnite и Overwatch видеа, много често така съм се чудил. Така че добре си оцелил моята дилема. Така имаме отново Иванчо, познавате го наш Иванчо, той е супер фен на Crazy VR, нека всички бъдем като него. Иванчо ме кефи. Така, след това имаме мемета на Хепито. Crazy VR не струва, бе. А така, там знае кой да маха и кой не. Добре, някой трябва да се самоубива. Не го прави, мой човек. Имаш толкова много неща да живееш. Crazy VR спира с видеята. И той се хвърля. Добре. Ето следващото меме. Баннат си. Автоматично се банат от сървъра, защото каза лоша дума. Ти каза, Crazy VR не струва. Окей. Майка си храни детето и вика за мама, за тати, той не ще. И накрая ме за Crazy VR да направи поредица на стендоф. Между другото, не знам защо така бяхте унали преди доста време да играя Standoff 2. Пробвах го играя на компютър за симулатор, беше отвратително. Така, следващото меме, хапели, не, но може да те нарани по друг начин. Crazy VR спира с видеята. Добре, добре. Така, Том чете някоя бележка, Crazy VR спира да прави видеа, той се радва, оп, че си 1 април. Аз, когато видя видео на Crazy VR, бавен интернет. И настъпих някакво войно. И отдолу, хейта на Crazy VR. Добре. Така, някакъв маниак, който гледа Fortnite видео на Crazy VR. Естествено. Сяваме проблеми, стрес, болка и някой протяга ръка. И какво е това? Новото видео на Crazy VR. Имаш съобщение на телефона. Ще го видя сутринта. Ако е Crazy VR, паин. Следващото меме, Crazy VR има код в item shop-а на Fortnite. Мъкнете и ми вземете парите. Живото благодаря на всички, които използват код LEGFORD в item shop-а на Fortnite, да се живи и здрави. Използва ли supporter creator кода LEGFORD? Да, какво ти коства? Много V-Bucks. Окей. Okay. Клип на Fortnite или клип на Brawl Stars? Crazy VR. Живото на писаве повече се кефа да правя клипове на Brawl Stars, нека си ми е по-забавно. Но спокойно, не смятам скоро време да се отказвам от Fortnite видеята. 8 годишен фен подава някаква бележка, Crazy VR, и какво пише на бележката? Играе на Minecraft. И Crazy VR доджва. Когато събереш съставките за перфектния ютубър, интересен, забавен и да играе Fortnite, и разбереш, че си направил копия на Crazy VR. Окей. Crazy VR, Supporter Creator, Crazy VR. Crazy VR, Supporter Creator, LEGFORD. Еми, исках да бъде Supporter Creator Crazy VR, но вече в играта се пише LEGFORD и то така си остана. А не ми се занимава да сменям кодовете, защото сигурно цял месец ще се занимавам с Epic Games. Но кой знае, някой ден, що не. Изгледа ли новото видео на Crazy VR? Да, а лайкна ли го? Тън! Crazy VR, махаме маската, LEGFORD. Това не го разбрах, нарви някакъв намек, че не стигна с фейскам, наистина не го сванах. Да, Мира ни подсказа, добре. Така, аз казвайки, че ще легна рано, рано поредица на Crazy VR. Окей, така имаме Darth Maul, от едното стрия имаме LEGFORD, а другото имаме Crazy VR. Един същи човек, ясно. Имаме Spice Girls, if you wanna be my lover, you gotta be like Crazy VR. Окей, ще започна нови поредици, Crazy VR, това го казвам аз. 8 годишните от армията на Crazy. Добре, ще има и Fortnite. Винаги ще сливиш, то имаме Fortnite видеа. Така, Crazy VR като балон, играе Standoff 2 и бум, много съм здрав, дори като балон. Така, Homer Simpson изхвърля хейта на Crazy VR. Хей, чакай, спри, имам буклук за теб. Окей, така, някакъв седен убият си да добие някакво момче, някакъв хипстър, някакъв емо, не знам. Убият се търси вената. И детето казва, каква вена бе, само Crazy. Как си издаре. Окей, добре, да си виждал Crazy VR, ние не го търсим, не е качвал 3 дни. Да, знам, обикновено качвам всеки ден, но понякога се случва да пропусна по няколко дена и това не е защото не искам, просто си имам собствени причини, нали. Когато Crazy каже на феновете си да изберат на какво ще е следващия клип. Клип на Fortnite или клип на Brawl Stars, 8 годишните фенове. И така, и последното, Crazy VR, пикам си съвсем спокойно на писуара, рандом фен се приближава до мене, ще се мисля на Minecraft.
А, добре, забави ме това. Браво, ево пичове, горде с вас. Ми добре, няма се тържа за този епизод на Реагирам на мемета. Пращате вашите мемета, свързате с Crazy AR. Мога да пусна някаква друга тема да ми измислите мемета и пак да ме забавлявате, ще видя. Ако бива забавно това видео, оставете лайк, коментирайте, споделяте с приятели, най-вече се абонирайте и кликнете камбанката, защото още такива видеа. И много други от мен, Crazy AR. До следващия път, чао!